Моля кмета на община Самоков, господин Владимир Георгиев, и председателя на община Самоков, госпожа Силвия Стойчева, и официалните лица да заповядат на сцената. Уважаеми съграждани и гости на град Самоков, уважаеми госпожо Стойчева, господин Георгиев, народни представители, общински съветници, Ваше Преосвещенство, благоговейни отци, честит празник! Скъпи съграждани, да посрещнем знамето на Република България и знамето на град Самоков. Националният флаг се носи от Любо Михайлов, студент, завършил тази година гимназия Константин Фотинов, асистентки Илияна Шипочка и Рая Панева от училище Свети Свети Кирил и Методий. Знамето на град Самоков се носи от Георги Михайлов, ученик в гимназия Константин Фотинов, и асистентки Елка Николова, гимназия Константин Фотинов, и Християна Михайлова, училище Кирил и Методий. Знамената се изнасят под звуците на български марш. Днешният ден е повод да изявим най-доброто, най-светлото от себе си, да отворим сърцата си за позитивното, което ни обединява, а и ни прави по-силни.
давам думата на кмета на община Самоков, господин Владимир Георгиев. Ваше Превъзшественство, уважаеми колеги, уважаеми народни представители, скъпи съграждани! За мен е чест да ви поздравя с празника 21 август, ден на свещеномъченик Симеон Самоковски, покровителят на Самоков. В дни като този още повече осъзнавам колко много ни свързва вековното историческо минало, посланието на предците ни и динамичното ежедневие. Горди потомци на велики самоковски, възрожденци, ние, жителите на Самоков, достойно съхраняваме и предаваме през вековете българския национален дух и традиция. Убеден съм, че благодарение на съвместните ни усилия и воля ще продължим да отстояваме авторитета и доброто име на община Самоков. Нека бъдем единни, мъдри и сплотени в името на по-доброто бъдеще на самоковци. Нека се уповаваме на родолюбието си и обичта към възрожденския ни град. Да оставим своя забележима следа във вековния му път, за да пребъде Самоков. Още веднъж честит празник, бъдете живи и здрави! По случай празника на Самоков получихме поздравителни адреси. Уважаеми господин Георгиев, уважаеми дами и господа, в този празничен за общината и нейните жители ден отправям към вас своите най-добри пожелания за здраве и благополучие. Нека пъстрата културна, музикална и спортна програма събере заедно близки и приятели в споделени мигове за добро настроение. Росен Плевнелиев, президент на Република България. Уважаеми господин Георгиев, уважаема госпожо Стойчева, приемете най-искрените ми поздравления по случай отбелязването на празника на Самоков. Използвам повода, за да отправя пожеланията си за здраве и късмет към всички жители и гости на града. Уверен съм, че ще продължите да работите активно за реализацията на проекти и инициативи, които ще създадат условия за модернизиране и повишаване на стандарта на живот на хората. Бойко Борисов, министър-председател на Република България. Поздравителни адреси получихме още от госпожа Теменушка Петкова, министър на енергетиката, господин Красен Кралев, министър на младежта и спорта, госпожа Николина Ангелкова, министър на туризма, от кметове на общини и други институции, а също и от госпожа Росица Иванова, областен управител на Софийска област. Уважаеми съграждани, по традиция в рамките на празника на Самоков се извършва тържественото награждаване на спортист, спортен отбор и треньор на Самоков. Спортистите на Самоков са хората, които разнасят славата на града ни далеч зад пределите на общината и страната. Истинска гордост за нас е факта, че над 50 спортисти самоковци стигнаха до олимпийските стадиони и писти. Победителите, това са спортистите на Самоков, а ние, техните съграждани, ги подкрепяме и им благодарим. За завоювани успехи и принос в спорта за 2015 година и по случай празника на Самоков, Общински съвет Самоков с решение номер 2103 от 17 юли 2015 година награждава спортистите Евгений Генчев и Петър Гюшарков.
Евгений Генчев, състезател, клуб по борба Рилски спортист, Самоков. За 2015 година завоювал трето място на Европейско първенство по борба за младежи до 23 години в Полша, категория 98 кг. Носител на сребърен медал от Европейското първенство за юноши в Турция, категория 96 кг. Неговият треньор е Юлиан Алдимиров. Купата връчва председателя на Общински съвет, град Самоков, госпожа Силвия Стойчева. Чек на стойност 500 лева връчва кмета на община Самоков, господин Владимир Георгиев. Петър Гюшарков кара сноуборд вече 15 години. Под ръководството на треньорите си от спортен клуб Бороборд Самоков, Христо Ахтоподов и Константин Ахтоподов. Бележи успехи, състезания не само в България, но и на европейска и световна сцена. От 2012 година е част от националния отбор по сноуборд с треньор Христо Ахтоподов. За пръв път в българската история на сноуборда имаме спортист, спечелил 2 старта на Европейската купа и завоювал второ място в крайното класиране през 2015 година. Купата връчва председателя на Общински съвет, госпожа Силвия Стойчева. Чек на стойност 500 лева връчва кмета на община Самоков, господин Владимир Георгиев. За завоювани успехи и принос в спорта и по случай празника на Самоков, Общински съвет награждава мъжки баскетболен отбор на баскетболен клуб Рилски спортист и група по аеробна гимнастика тройка 15-17 години Синтия Мария Ангелова, Анита Гаврилова и Ангел Казаков. Синтия Мария Ангелова, Анита Гаврилова и Ангел Казаков са носители на 5 златни медала от международни турнири. Словакия и Лондон през 2015 година, Лондон и Пловдив 2014 година, от национален турнир през 2014 и 1 сребърен медал от държавното първенство през 2015 година. Купата отбор на Самоков ще връчи госпожа Силвия Стойчева, а чек на стойност 1000 лева гимнастиците ни ще получат от кмета на община Самоков, господин Владимир Георгиев. За завоюване успехи и принос в спорта и по случай празника на Самоков, Общински съвет награждава треньорите Юлиан Алдемиров, аплодисменти, и екипа Калуян Калуянов и Диана Борисова. Купите за номинираните за треньори на Самоков ще връчи госпожа Силвия Стойчева. А чековете на стойност по 500 лева за треньора и екипа ще връчи господин Владимир Георгиев.
сега да си пожелаем да бъдем живи и здрави и да продължим да празнуваме заедно с Васил Найденов, Иван Дяков и формация Мераклии. Честит празник!